Здравейте, приятели! Днес бях в Джумбо и си закупих доста неща. Ето, това е мухобийка. Интересна е. Това са хелуински чинийки. Да, и те са хелуински чинийки за Хелуин. Така че Хелуин обичава. Това е тези слуги такова това. Забравихме точното име. Декато има малко букулчета. Да, малки букулчета. Ни малки хартийки. Като го направиш, ето ни малки хартийки. Да. Това са хартийка. А това са, аз купих трички, ето ги, от моклите кърпички, да имам за училище. Ой, дай да ти! Много ми харесва. Той за мама. Това е палитра за рисуване. Той Така за че аз кака. много обичам да рисувам. А това е за моето бюро. Това е Анабел, герданчето и гривничката. И едно много интересно нещо. Сквишмелоу! Вау! Гледнете, много е яко! И аз, според мен, вътре ще се падне това розовото. Дали ще поставя? Искате ли да го отварям? Да! Айде с малко го отворим. Това са хелуински щипки. Това има доста неща. Това е шоколад, т.е. за Коледа. Той за букички. А това е такова като календар. И тук си въртя цифрите. Това преброяваме дните до Коледа. Това е сладко. Това е финер С малки. С малки. На финера, като се сложа тези, се виждат по стената в тъмното различни фигурки от това. Дали? Имаше още, чакай, дай. Това са, така ще ги поставя на земята. Мамо? И още, обаче нещо не ги виждам. Той моето. Той. Добре, остави го на земята. Той за кака. Той, добре, той за кака. Той пак за мене. Имаме сенче тук. Ха-ха-ха-ха. Самолет. Дай, ти за това голяма колекция, всъщност ще покажа какво взели тях. Да, те компасно. Давайте си, казват. Това са форми. Форми За Кевин. Да, за кекчета. За Кевин. Близалка? Това са такива паячета. Манички много слади. И много са слади. Това са моите чеки. Чакай, едно форми. Близалката показахме ли? Показахме ли близалката? Добре. Пепа? Това са стикери на Пепа Пиг. Тук има стикери. Пепа Пиг. И тук. Къде е книжката на Пепа? О, да, сега да видим. Голямата. Да. Това е голяма книжка на Пепа Пиг. Вътре има много яки неща. Вижте колко много са яки. Той пак за мене. Той за кой е? За мене. Анабел, това твое ли? Да. Това тефтерче за мен. И сега да ти кой ще дойде? Уху! Чакай малко. Салфетки. Да, това са салфетки. Това са такива за чистени. Това е Прайм. Чакай. Някаква този вкус за първи път виждам. Това е хелуински скелет. Лодка с шапка. Това е аромат. Аромат някакъв. Аромат. За гардероб. Той пак за моята какичка. Това са стикерчета.
Те са коледни ли са? Или са светивалните? Той за моята кака кабел. Чакай малко. Аня казала го за игра, забравих кога. Мисля, че са коледни. Да, хубаво, да. Това е кабелче. Това е един кабел. Ето и балони. Ето ти балончета. Ето къде. Пластилин. Дали това са за мене. Знам. И за пипаш. И за Аз за мен и за теб. Да съм и ги пипала аз. Взех си бомбонки. Докато за мен. Това е на Пак Пепа на Пика, такова фунийка да си хапваш с шоколад вътре. О, той е за мене. Това е за Колко сме мене. взимали? За мене. Това Много е е сладко. за мене. И за мене, много сладко за Един мене. коледен печат. Дали иска за мене. Това е за мене. Чакай, това нали го показахме. Вече е дела тук не. Още ни черники. Тези обаче са черни. И пак са хелуински. Това, както вече гледате, тук вече станаха малко неща и направо ще ги извадя. И още има. Чакай да покажа. Добре, айде. Идвай, давай. Ето. Да, много е яко. Късичка. А това е от миналия ни пазар в Джамбо. Да. Това са ни новите. Ето самолетче. Самолетчета, такива неща взехме. Да. И за мен шибички. Шибички. Моите най-любимите бомбонки. Нейните най-любими бомбонки. И сега. Да. Чакай, той мога на мене. Да, минавай, как не можеш да минаваш. Ето това са ни всички хелуински неща. Той... Имаме и още много други останали от миналата година. Мамо. Той за кака, той за мене, най-сладкото. Най-сладкото коти. Да, коци. Аз съм коци. Хелен, който не слуша. И да, това беше да се абонирате за канала, да поставите лайк. И това беше от нас. Целувки! И ви казна наш да вее. Чао, чао!